Уважаеми представители на Има такъв народ, добро утро и добре дошли в президентската институция. Както знаете, провеждаме консултации за съставяне на правителство в рамките на 47-то народно събрание. Няма нужда да споделям, че това се извършва в обстановка на каскада от кризи, чието решаване изисква ясни решения от политиците и усилия от институциите, така че да се отговори на очакванията на българските граждани и по отношение на техните растящи тревоги. От растящите цени, продължаващата война в Украина. И това изисква отговорни действия не само в национален, но и в международен план. Знаете, че България очаква още по-активна подкрепа от съюзите, в които членува. Това означава амбициозна, единна, последователна външна политика, така че да отстояваме по-ефективно нашият национален интерес. Да не допуснем България да остане в периферията на Европейския съюз, да привличаме стратегически инвестиции. Година след дебюта ви на политическата сцена, предполагам, правите равно сметка на постигнатото и извличате поуки от дейността си. Както се убедихте вие, толерантността в българската политика е много кратка. И затова трябва да бъдем и самовзискателни. Не мога да ни отбележа вашата последователна позиция при отстояването на национални интерес по отношение на Република Северна Македония. Затова очаквам и вашето отговорно отношение при преговорите за съставяне на ново правителство. Сложна ще бъде ситуацията, в която ще се намира българският парламент през следващият месец. От една страна са необходими време и усилия от народните представители и партиите за съставяне на правителство. От друга страна са необходими неотложни действия за приемането на бюджета, за приемането на важни закони, от които зависи изпълнението на плана за възстановяване и устойчивост. Но тъкмо по тази причина е важна позицията на всяка една партия, вашата преценка за политическата ситуация в страната, вашето виждане за възможният потенциал на това народно събрание да излъчи ново управленско мнозинство и механизмите, по които това да бъде евентуално постигнато, и изобщо как вие виждате успешната формула за изход от политическата криза. Заповядайте. Благодаря, господин президент. Че живеем в каскада от кризи, живеем в каскада от кризи. Така е. От друга страна, специално за нас е удовлетворяващо, че президентската институция в такъв момент постъпва, как да кажа, наистина отговорно и с ясното съзнание за важността си. Нещо, което според мен не се осъзнава част от политическите партии в момента, както и ние помним достатъчно добре, за да можем да правим сравнение с представители на президентството преди и сега. Особено когато преди нямаше и такива кризи. Вашата роля в момента е изключително важна и е прекрасно, че вие ясно го съзнавате и не се криете зад някой друг от тази отговорност. Благодаря за, как да кажа, за оценката, че сме последователни, защото в българския политически живот последователността не е на почет. За предпочитание лицемерието и смяната на мнението спрямо на къде ще задуха или политически вятър, или този, който ги кара да се въртят с посоката, на която трябва да духа вятър. В този ред на мисли ще използвам малко нагло ситуацията и повода, при който сме поканени, да ви помоля все пак да разсекретите онзи консултативен съвет при вас, за да се види кой е казал истината и кои политици лъжат. Защото лицемерието и лъжата са начин на общуване в българската политика, а българският избирател трябва да знае кой лъже. Така че вие решавате, но този съвет не се казаха някакви неща, които могат да застрашат националната сигурност, но се казаха много лъжи. А след това действието доказаха тези лъжи на една голяма част от хората, които в момента са се самообявили за политически елит и за морал. Ние не смятаме, че президента и президентската институция са мафиоти, защото в момента ние имаме среща на мафията. Нали? Ако слушаме част от
политиците, които са се самообявили за безгрешни. Иначе осъзнаваме трудностите. Ние ще направим всичко по силите си, когато бъдем покарани на преговори за ставане на присъдо, но не на всяка цена. Защото както долу не попитаха долу-горе също в смисъл дали се чувстваме добре след толкова избори, ами в крайна сметка по-добре избори или консултации и политически разговори, дори да ги наричат политически кризи, отколкото политическа стабилност и управление на ГЕРБ 9 години безмятежно. Все пак си мисля, че това е по-демократичният процес от това, което живяхме. Но да, ние осъзнаваме ситуацията и ще направим всичко по силите си, без да прекрачваме морални граници. Само да отговоря на вашия призив за разсекретяване на стенограмата от Консултативния съвет за национална сигурност от 10 януари, посветен на европейската перспектива на Република Северна Македония. Вижте, добре е да се знае истината, но все пак аз държа всеки един участник в този съвет, идвайки тук, да може да изкаже свободно своето мнение. До сега съм разсекретил стенограма от неконсултативен съвет, а консултативна среща за КТБ, едва след като изпратих уведомителни писма за съгласие на всички участници. Дали всеки един е съгласен да се разкрият неговите думи. Но важно е, това са тежки решения, аз не искам да стане така, че да компрометираме свободата на изразяване при следващите консултативни съвети. Но някои неща е добре да се знаят. По отношение на Република Северна Македония, аз мисля, че големият грях на българската политическа класа, няма да говоря преди, последните 30 години, е, че забравиха македонските българи, забравиха нашите сънародници в Република Северна Македония. Това го няма, не се споменава категорично нито в договор за приятелство, добросъседство и сътрудничество от 2017 година, нито в националната рамкова позиция се говори за македонските българи и техните права, нито ветото наложено от ГЕРБ 2020 година, което беше наложено по съображение на исторически езикови спорове. Темата за Република Северна Македония като страна, която дискриминира нашите сънародници, започна да се поставя преди една година, когато предстоеше поредното вето, където аз отстоях позициите на България. И след това още веднъж октомври миналата година на втори съвет по разширяване, където също наложих вето, но с ясната комуникация на всички наши европейски партньори, че проблема не е двустранен, проблема е европейски, защото засяга фундаментите на Европейския съюз, касаещи копенхагенските критерии, правата на човека и недискриминацията. Мога да кажа, че тогава европейските лидери започнаха да разбират същността на проблема. И тогава по време на служебното правителство беше разработен пакета 5+1, който комисарят Върхей дори тук в тази зала го кръсти 1+5, защото казах, че това е най-важният проблем. Правата, човешките права на нашите сънародници. И оттам тръгна в Европейския съюз разбирането на всички лидери, на всички ръководители на европейски институции, че този въпрос трябва да намери решение. Аз за това го поставих тук, вие си спомнете, на Консултативния съвет за национална сигурност, да вземем всички решения, че основното наше искане трябва да бъде промяна в Конституцията на нашата съседна държава, така че македонските българи да получат равноправие, като бъдат вписани редом с другите държавотворни народи. И не само това, поставих предложението, това да бъде задължително условие за начало на преговорите, за падане на ветото. Тогава аз благодаря, че само вие подкрепихте. Няма да коментирам другите участници, но тогава не се намери тази смелост и европейско отношение, защото това беше европейският подход. И както споделих преди няколко дни, всъщност нашата политическа класа прие
този подход, прегърна го едва когато дойде чрез президента Макрон. Защото през това време президентската институция продължи да работи непрекъснато с всички европейски лидери, с ръководителите на европейски институции, така че това да стане факт. И аз за това съм благодарен и на президента Макрон и на Френското председателство, защото това най-сетне беше заложено. Но трябва да има разлика, като се казва френско предложение, използвам, че и медиите са тук. Френското предложение е оформянето на преговорната рамка, където влезе изискването за Конституцията, което е изключително важно и това е справедливото решение. Това е решение не в полза на България, не в полза на македонските българи само. Това е решение в полза на Европа, защото европейският подход. Но другата част, протоколът, който е съставна част от рамката, се изработва тук в България и Република Северна Македония. Моите претенции са били там, чух и вашите коментари. Аз очаквах повече от този протокол, защото в него са гаранциите и детайлите за другите въпроси. Че френското предложение гарантира човешките права. Но нашето културно-историческо наследство, историята, учебниците, изкореняването на езика на омразата, всички табели, надписи, поведението на публичните медии, те са обект като механизми за контрол в този протокол. И този протокол именно дава съдържанието и механизмите, с които европейските институции ще контролират, ще наблюдават, ще вземат решения за корекции в този дълъг преговорен процес. Ето това трябва да се разбере. И наистина, ако ние януари месец на този консултативен съвет, аз бях получил подкрепата от министър-председателя, от неговите министри, от останалите партии, това да залегне като изрично изискване на България, ние нямаше да правим това в последния момент. И благодаря на нашите дипломати, които приеха изключително отговорно тази линия и които работиха интензивно последните месец-два. Но ако бяхме го направили в началото на Френското председателство, аз съм убеден, че процесите щяха да бъдат много по-плавни, много по-обмислени и щяхме да имаме един пълноценен протокол. Цялостен пакет. Така че това мога да кажа за този консултативен съвет. Не искам тук по никакъв начин да спекулирам с мнението на който и да е. Така са преценили вашите колеги, така е преценило правителството, така е действано тогава. Но аз се радвам, че Европа прие тази позиция и застана зад своите принципи и ценности. Благодаря на медиите.